И така, твой ден продължава. Председателят на Сметната палата Димитър Главчев е тук при мен. Здравейте, господин Главчев. Здравейте. Поглеждаме към анализите, които Сметната палата вече е направила за местните избори. Носите ни едни графики, които са извън тези подготвени от нашите колеги, така че предлагам с тях да започнем. Покажете само на камерата какъв е извода на пръв прочит от този анализ. Това е онагледени данните, които сме ви предоставили, които могат също така да се видят и на интернет страницата на Сметна палата. Значи, то, може би от това трябва да започнем. Давайте, че, за това ви дадох думата. Че всичко това, което си сега го показвам и за което ще говорим, го има на страницата на Сметна палата и който се интересува, може спокойно, в спокоен порядък да разгледа всички тези данни, които ние сега предстои да обобщим с вас. Да покажем една таблица, която са направили нашите колеги, за което лично им благодаря и в ефир. Даренията на партиите за кампанията за местния вод. Подозирам, че точно тези стълбчета, които вие показахте, сега ние ще ги покажем като числа на графиката. Точно за 23-та година дарения физически лица над 2,25 милиона лева. За 2019-та над 1,4 милиона лева. Прави впечатление голямата разлика. 2019-та сравнително по-малко около, дарения от физически лица. Около 60% е 61% е увеличението, като това според мен не е лошо. Това, по мое мнение, това показва изсветляване на даренията. Тъй като вие сте забелязали, вие и вашите зрители са забелязали, че отчетлив ръст на рекламирането, ако мога така да го нарека въобще, в предизборната кампания, не се забелязва. Не е видимо такова увеличение от 60% повече да има реклами. Добре, от една страна казвате, това е добра новина, защото се така, изсветляват значи, даренията. Въпрос, пак, е въпрос страна, на, да. Пак е въпрос на анализ, който може да го направим в пълния си вид, вече като приключи, като подадат партиите отчетите, което ще се случи за, в единия случай на 8 декември, които там, където е нямало втори тур балотаж, и в другия случай на 15 декември, където е имало балотаж. Да. След това тези отчети, 15 дни след като постъпат отчетите, Сметна палата започва вече да подготвя одити и ще направи одит на всички парични потоци, които са над 1000 лева. Парични потоци, казвам, постъпили дарения и финансирания и съответно изразходвани средства. Всичко, което е над 1000 лева в тези две направления, които казах, от една страна са партии и коалиции, а от другата страна са инициативните комитети и местните коалиции. В тези две направления ще бъде направен одит от Сметната палата, който трябва да приключи в рамките на 6 месеца и след това всичко ще бъде отново оповестено на интернет страницата на Сметна палата. Тоест предстои много по-мащабен анализ след обработване на всички останали данни от балотажите. Да, има срок. Замислих се друго обаче и вие познавате тази дискусия, убедена съм в това. Когато партии или политически лица, кандидати се финансират от физически лица, дори от юридически такива. Не могат ли да се финансират хубаво, от юридически. Хубаво, че ме поправяте тук. Значи само от физически лица могат да получават дарения, въпроса... финансиране отново от членовете на инициативните комитети и самите кандидати могат да се финансират, да се само финансират, но отново като физически лица. Не като юридически. Добре, да. Направихме това уточнение. Това е важно, между другото. Това е много важно уточнение. Поставили се въпроса за закон за лобизма, защото тази политическа дискусия, ако един човек те финансира за нещо, дали той няма да очаква след това да му помогнеш в една или друга ситуация, която касае дейността на един народен представител, на една партия или на един кандидат кмет, който ще стане кмет? Да, в момента е поставен този въпрос. Има и законопроект, който се изготви от Министерство на правосъдието с помощта на Базовския институт. Впрочем, само да кажа, че в момента виждат уважаемите зрители и кадри от встъпването на длъжност на Васил Терзиев като кмет на София. Да, не няма се клетвата. Как да не ви прекъсна в този момент. Ама, разбира се. Ако има някакво изявление, дори ще си позволя да прекъсна и нашия разговор, който да продължим след това, за да го чуем първите му думи в този пост. В момента гледам, че си подписва клетвена декларация, най-вероятно. Най-вероятно, да. За закона за лобизма. За закона за лобизма, както казах, подготвя се законопроект. Между другото, в този законопроект е предвидено, дадена е добра оценка, според мен, на Сметната палата, тъй като е предвидено регистъра на лобистите да се води от Сметна палата.
Това е изискване не да се води от Сметна палата, а да има такъв закон за лобизма. Изискването проистича от Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, на което ние искаме да станем пълноправен член. Добре. Така че мисли се в тази посока и това, според мен е категорично, има нужда. Това е доста сериозен пропуск, че в България няма такъв закон. Там изсветляването ще бъде още по-голямо. В другите европейски държави има ли такова нещо? Има, разбира се. Има България една от малкото, в които няма закон за лобизма. Добре. Да спрем за малко, господин Главчев, да, за което се извинявам наистина, но непредвидено е и да следим тези събития. Отиваме към Столичната община, където видяхте, подписа се Васил Терзиев като кмет на София на този клетвен лист, да чуем част от атмосферата и цялата церемония. Прочетох предварително мандатите, които са разпределени. Смятам да преминем към връчване на удостоверенията. Така че моля господин Андрей Зографски. Заповядайте. Госпожа Анна Стойкова. Ще се върнем след малко, когато вече кметът на София Васил Терзиев вземе думата и направи своето първо изявление в залата на Столичния общински съвет. В момента всеки един от общинските новоизбрани съветници ще получи своето удостоверение. А с господин Главчев, председателя на Сметната палата, продължаваме да си говорим тук в студиото, защото да, имат вече в Сметната палата всички данни и част от анализите вече са готови. Стигнахме до закона за лобизма, който казвате, господин Главчев, е необходим и такъв закон има в Европа. В европейските държави, да. След като и Организацията за икономическо сътрудничество и развитие ни поставя това условие, очевидно е, че трябва да се осъществи приемането на такъв закон. Казах ви, че има подготовка за такъв проектозакон, който се подготвя от Министерство на правосъдието. Добре, преминаваме към другите графики, които са подготвили нашите колеги за местните избори, дарения за тази година, но вече за София. Конкретно Васил Терзиев, Ваня Григорова, Антон Хекимян. Всъщност Васил Терзиев е с най-много дарения от физически лица. Ваня Григорова е на второ място, Хекимян е с 0 лева. Имаме обаче един Радостин Василев, който също е с завидна сума 200 000 лева и професор Вили Лилков с 42 000 лева, 649, а с 0 лева е и Деян Николов, кандидат за кмет на Възраждане. От тези данни какво можем да кажем в случая като извод? Първо, на мен не ми се ще да конкретизирам, но вие вече така или иначе го направихте. Нали са публични тези данни? Разбира се, че са публични, но все пак трябва да завърши процеса, за който говорихме по подаване на отчетите на партиите и съответно на местните коалиции и инициативни комитети. Както казахте, да, най-високото дарение е в размер на 200 000 лева. Следващото, мисля, че беше 179, но тук си струва да отбележим, че освен от дарения, кампанията може да се финансира и от партийна субсидия, както и от финансиране от инициативните комитети и местни коалиции. Тоест, това са три способа за финансиране на кампания. Понеже прави впечатление, казвате партийна субсидия, да, господин Хекимян и господин Деян Николов, кандидатите на ГЕРБ и на Възраждане, са с 0 лева дарени от физически лица. Там партийната субсидия каква е за кампания? Очевидно, че те са заложили, тези две политически партии са заложили на финансиране от партийната субсидия. В какъв размер, знаете ли вече? Не, нямам. Докато не се получат всички отчети, както казах, и тогава може вече да говорим за всички. Мене всъщност ми се ще тогава вече, ако искате пак да направим един разговор, за да може да съм по-конкретен и по-изчерпателен, тъй като сега още периода, който ви описах е в развитие и не е завършил. След като завърши, тогава ще можем да сме по-конкретни. По-рано от тези 6 месеца, които споменахте, които те първо по-рано от 6 месеца са вече за приключване на одитите. Тогава пък ще бъдем най-изчерпателни. То ще го пише и в самите одити, но както виждате, участниците са много. 97 са
са даренията само, които са от физически лица. Отделно имаме 369 от инициативни комитети и от местни коалиции 261. Значи това са, грубо го смятам в момента, да, над 600, около 600-700 обекта, които трябва да бъдат проверени. Всяка сума, както казах, над 1000 лева ще бъде предмет на одит. Кажете ми още нещо. Оставяме вече тези графики на страна. Ще ви поканим още веднъж при всички положения, живот и здраве, когато имате вече пълната картина за и с партийните субсидии, защото това, че физически дарения от физически лица към някои от кандидатите няма, това не означава, че партиите не са инвестирали голяма част от своите субсидии в законовите размери. Разбира се, да, ако има отклонение в... Припомнете какъв беше законовия размер? Мисля, че 2 милиона беше допустимото. Условно казвам го, наистина по спомен го казвам. Да. Може да не съм конкретен, но аз съм сигурен, че партиите, които са използвали субсидиите си за финансиране на кампанията, са се съобразили с размера, който им е отреден по законов път. Тук е интересно да подчертая, че още при наличие на каквито и да е съмнения и за дарения, и за партийни субсидии, ние ще се обърнем към компетентните органи, каквито са НАП и НОИ, за да няма повторение, ако мога да кажа, на случая в кавички Нексо, който ако беше изяснен, когато му беше времето, нямаше да се случи тази медийна бомба, извинявам се за израза. И трябваше там нямаше, доколкото си спомням, някакво нарушаване на закона. Нарушение нямаше. И ако физически беше, лица беше... правят дарения към... Да, но така... И то размерите не бяха в никакъв случай в такива... Професионалният скептицизъм изискваше да бъде проверено на време. Тук така ще направим. Значи, тук, за да избегнете изкуствено надути балони, които да гръмнат медийно, точно така, които да са в ущърб и на политически субекти, да, на политически партии. Да, това стана политическа дъвка. Точно така. Изясни се после, че няма законно нарушение, но останаха съмнения за заобикаляне на закона. Ако на време се свърши работата на Сметната палата, мисля, че няма да има и възможност за такива спекулации. Тук пример мога да ви дам, че прави впечатление повторяемостта на една сума от 9500 лева, което 16 дарители са дали точно тази сума. Отделно, че от инициативния... не искам да цитирам, наистина ви казвам, не искам да цитирам. Не, ако някой, който има интерес, може да погледне, но прави впечатление. Това съмнително ли е? Една и съща сума, съгласете се, от 16 дарителя за един и същи субект. И още от 14 такива пак за същия субект. Къде можем да намерим тази информация? В сайта може да го намерим. Колеги, хайде да намерете, опитайте се да открием това в сайта на Сметната палата. Значи, аз не казвам, че има нарушение в никакъв случай, но прави впечатление тази повторяемост. А защо не искате да кажете името? На кое да кажа името? Към кого? За кой става въпрос ли? Да. Ще ни улесните просто. Ние така ли иначе ще го намерим? Добре, нека си направят и зрителите труда, но аз казвам, че Сметна палата ще се обърне към НАП и НОИ, за да провери защо точно 9000, защо точно това число 9500 лева, не може би е някаква, може би някаква търсят някаква символика, и са нумеролози били и са питали колко трябва да дадат. Шегувам се, разбира се. Да, усещам, че се шегувам. Се, но... Колко човека са провели тази сума? 16 плюс 14, 30 човека. Все по 9 и... Да, все по 9500. Сега може би да има известно непознаване на закона, тъй като в 2019 година имаше забрана за повече от 10 000 лева да се даряват. И ако не са разбрали, че може и вече няма такова ограничение за физически лица, пък да си мисли на нещо такова. Другия вариант, но сега в момента аз спекулирам. Не знам дали е така. И затова и не искам да казвам кои са. Другия вариант е, както знаете, в всяка банка искат, когато 10 000 лева оперира с сума от 10 000 лева, да попълваш декларация за произход на пари. Но това ми струва несериозно, тъй като така или иначе Сметна палата ще провери от какъв е произхода на парите и те са записали. Обаче, говорейки с вас, вие сам казвате, че това не е пак закононарушение. Не, в никакъв случай. Това са 30 човека, които са го направили. Не е означава ли това? Обаче буди съмнение, казвате. И тук и за следващия въпрос. Трябва ли да има някакъв друг механизъм, по който
това будене на съмнение да бъде така или опровергано, или да получи съответния отговор. Това механизма съществува. Обръща се Сметна палата към НАП и НОИ, и те отговарят. Тези физически лица, какъв им е бил дохода. Между другото, това става въпрос за 4 години назад от предишните местни избори. И проверяват се конкретните физически лица. Происхода на средства се проверяват. Къде са дошли тези пари? Значи, това наистина логично може ли са да... дошли? Точно така. И ако си имат такъв происход, няма никакъв проблем. Тоест тези 30 човека сега да очакват да бъдат проверени. Те и да не бяха 9500, да бяха и 8, и 10, ако са 30 човека с една и съща сума, се... пак щеше да ги чака проверка. Пак казвам, прави впечатление. И когато се... сходни бяха обстоятелствата, между другото, при Нексо, ако си спомняте, пак една и съща сума беше... Така, но аз специално за Нексо, специално признавам ама си, там не бяха, си спомням там бяха колко и по-малко. Са били там и каква бяха, дали мисля, е че 5 или 10 човека ли бяха, тук са 30. Тук вече. Но няма нищо нередно в това. Но ако тези имат 30 човека ги чака проверка, за да се... за да доизясним ситуацията. И това го изисква професионалния скептицизъм на аудитор. Разбрах. Добре, господин Главчев, понеже, колеги, моля ви на Сплит да даваме и живата картина от Столичния общински съвет, защото да, казахме, че в момента новоизбраните общински съветници получават своето удостоверение. Очакваме обаче да чуем първите думи на Васил Терзиев. Надявам се поне, че това нещо предстои в самата церемония. Той подписва клетвения си лист. И за да направим връзка, искам да ви попитам, господин Главчев, Сметната палата какво взаимодействие има спрямо местната власт? Аудитира ли се местната власт? Аудитира ли се наследството, което оставя стария кмет на новия? По закон, всяка една община, която има бюджет над 10 милиона, задължително подлежи на одит. Като в бюджета се включват средствата по сметки от Европейския съюз. Значи всички общини, които имат над 10 милиона бюджет, задължително се аудитират през годината, а пък за 4 години се аудитират останалите, които са под 10 милиона. Това е механизъм, знаете, всъщност може да не знаете, но въпросът е, че по закона за Сметната палата тя сама си съставя програма за следващата година, която трябва да бъде съставена до края на декември месец. Значи до края на декември тази година ще бъде съставен план за следващата година. Какви одити да бъдат извършени, като там има анализ на риска, освен този споменатия такъв количествен показател, има и анализ на риска, който съществува. Той се прави на базата на предишни одити, такива, които имат модифицирано мнение. Модифицирано значи, че имат забележки по одитите. Естествено, че подлежат по-скоро на одит отново. Миналата година, до 23-та, т.е. за текущата, са били предвидени 319 одита, от които 238 са одити на общини. Забележете какъв е размера на обхвата на одитите по общините. В този ред тука, на мисли, отговорът е да, ще има. Разбира се, да, одит но това е механизма. Освен програмата, която си съставила самата Сметна палата, Народно събрание има право на 5 одита, които да ги възложи с гласуване в пленарна зала, ако решат, че някоя тема е достатъчно значима. И тук позволете да благодаря на всички служители в Сметната палата и на двамата заместник-председатели, които ръководят одитната дейност. За трите месеца от август до сега са извършени 185 одита. Казах ви, че 319 за цялата година, да. А за трите месеца са извършени 185 одита. Благодарение на всички тях. Беше наваксано и, ако си спомняте, имаше едни 57 одита, които бяха забавени от предишни да години. Малко, да. Още септември месец това изоставане беше наваксано. Още един път благодарности на всички служители и заместник-председателите на Сметна палата, благодарение на които това стана възможно. В предишната ни среща тук в студиото си говорихме точно за тези одити, 57. Част от тях още не бяха готови. Малко оставаха. Не си спомням каква бройка беше, 5 или 6, нещо е такова ми се върти в главата. Не, аз не си спомням, но имаше останали. Да, приключени не помня кога. Са вече. Всичко е приключено. Подадени ли са някакви сигнали, защото Сметната палата си взаимодейства с прокуратурата. Още вие като постъпихте в длъжност, една от първите ви срещи, така институционални, беше с Борислав Сарафов, временно изпълняваш в момента длъжността да, главен прокурор. Така беше. И питам аз, откриха ли се някакви нередности след тези доклади?
които нередности да са подадени като сигнал към прокуратурата, защото Сметната палата откри липса на кредитни досиета в КТБ и това събуди отново въпроси, които нямат отговор години вече след фалита на КТБ. Сега тук позволете да ви поправя. Поправете ме. Сметната палата не е открила липса на кредитни досиета и то не в КТБ, а одита беше на Фонда за гарантиране на влоговете в България. На КТБ на Сметна палата не е правила одит. Сигурно това имате предвид. Одита на Фонда за гарантиране на влоговете на гражданите. Там имаше констатации, на имуществото, но така... Да, само да бъда конкретна, за да ме разберете. В описите на имуществото на КТБ, направени през април 2015 година, веднага след обявени от съда фалит, липсват данни за кредитните досиета, най-важните документи, по които синдиците може да съберат взиманията на банката. Това е една от констатациите на дългоочаквания одит на активите на фалиралата КТБ, публикуван от Сметната палата. Дългоочаквания одит... Там обаче имаше особености. Трябва да се чете доклада в цялост. Първо това казвам. Ако се вадят отделни пасажи, няма да може да придобиеме представа за цялото. Общо взето в одитния доклад, който всъщност беше прият преди аз да стъпя в длъжност, да направим и това уточнение, макар че това не е толкова съществено, то беше, докладът е бил прият на точно на 28 юли. Само че в същия ден, в който аз бях избран от Народното събрание за председател на Сметната палата, но от състава на Сметната палата, в който аз се нямал как да присъствам, през деня се е случило. Така. А си спомняте, че моя избор беше някъде късно вечерта. Но това е без значение. Това е една работа, която е свършена преди вие да встъпите в длъжност. Да. Всичките работи обаче, почти са свършени тук, преди аз да бъда. Но въпросът е, тук обаче ключовият въпрос е този, който ви задавам. Този доклад на практика, този, извинявайте, одит на активите на фалиралата КТБ показва или не показва липсващи кредитни досиета? Може ли по него да се види в цялост, мисля, че излезаха и с разяснение от Фонда за гарантиране на влоговете на гражданите. Такива кредитни досиета, липсващи кредити, както ги наричате вие, няма. Още повече от самия фонд са поискали да представят допълнителни доказателства, както и да ги наречем в тази посока, които не е ясно защо тогава не са били поискани от одитния екип. Тоест, всичко е наред, така ли? От това, което е прието в доклада, така излиза. И сигурно е така, защото то е доста дълго време се проточи. Аз го разглеждах този одит, доста дълго време се е проточил. От първоначални... Вие даже имахте съмнения, проявихте, защо този доклад стои на трупчета. Така се шегувахме в ефир последно с вас. Оказа се, че там има дълга кореспонденция между екипа и Фонда за гарантиране на влоговете на гражданите. И там са дадени обяснения от ръководството и на фонда, дали са много становища, с които аудитирания екип в крайна сметка се е съобразил. Той е доста преработен доклада от първоначалния вариант и в крайния си вариант с 90% от становищата на фонда за гарантиране на влоговете на гражданите, одитния екип се е съобразил. Тоест, вие нямате планирани дейности още по отношение на този допуск. Да, каквото е направила Сметната палата, вече е направила. Това са били одитните доказателства. Имало е, както казах, становища, с които се съобразили. Сметната палата се е съобразила. Да, интересно е това, което си говорим сега. Което съм чел, няма притеснително нищо, освен това, което ви казах, че са били готови от фонда да приложат и нови доказателства, които пък не са били поискани от одитния екип, но това, може би, трябва доста сериозен анализ да се направи, но да подчертаем, че одита е на фонда за гарантиране на влоговете на влоговете на гражданите, а не на КТБ. Това е една част от дейностите на този фонд, е свързан с КТБ, но това не е само пълната дейност. Аз ви разбирам, но остават, пак казвам, въпросите. И сега, като
Значи, ако остават... Чета и давам още повече информация. В описа на имуществото на фалиралата КТБ аудиторите не са открили описани договорите и вземанията на банката. Включително липсват данни и информация за кредитните досиета налични в банката към датите на изготвянето на описите и така нататък и така нататък. Качен е доклада... Качен е доклада. Това качен се случва по ваше време обобщено. Говорихме с, че ще има оповестяване даже на данните пред медиите. Това нещо все още не се е случило. Няма никаква пречка, даже аз винаги съм бил привърженик за максимална публичност и прозрачност, така че заедно с одитния екип могат да излезат и да, според мен, те да си защитат описа. Доклада. Този опис, за който цитирам аз, не са открити описани договори и вземания на банката, липсващи кредитни досиета, информация по-скоро за кредитни досиета. Това нещо подлежи ли на подаване на сигнал към прокуратурата от страна на Сметната палата или не? Значи, въз основа на данните, които са в доклада, констатирани. Доклада, няма основания да се обърнем към прокуратурата. Между другото, аз и такъв доклад от месец август до сега не е имал такъв доклад, в който има основания за да се сезира прокуратурата. Към момента... Да, традиционно се сезират принципала, общинския съвет, кметове, говоря за общини в момента, защото сме на такава тема местни избори. Прави впечатление обаче, че особено в малките общини липсва капацитет, за да може да се състави, айде да го кажа, годен финансов отчет, което не е никак добре. Ние се обръщаме и към Националното сдружение на общините в България, които да оказват някаква методическа помощ, готовост не и ние да оказваме. А възможно ли външни хора да изготвят тези отчети? Тоест външни експерти или не? Всяка община си има такива. Даже е добре, ако могат да наемат външен експерт. Но това експерт. Пак са средства, да. Но знаете ли кое е още по-притеснително? Че голяма част от местните данъци и такси не се събират и не се търсят от общините. Аз ви говоря на базата на доклади, които съм видял за 3 месеца. Сега е актуална темата по дали ще се увеличават или няма да се увеличават местни данъци и такси. Нали? Това се във връзка с предстоящия бюджет. Така е. Значи, на първо место е хубаво общините да си съберат старите местни данъци и такси и после да се обсъжда тази тема. Защото ако не се събират, дали ще са по-малки или по-големи, даже по-големите по-няма да се събират. Господин Главчев, благодаря ви. Ще ви очакваме обаче, когато да получите и останалата картина по отношение на финансирането на партиите и след балотажа, изобщо цялото обобщение, разбира така че се, ще ви очакваме отново. Благодаря ви много. Димитър Главчев, председател на Сметната палата, в студиото на твоя